И ето, че независимо от зимните дни, от студеното време, мисля, че е крайно време да започнем да се замисляме, че ни предстоят хубави месеци, в които да се подготвим за красота и за хубави цветове в нашите градини, в нашите балкони. И ще си говорим за едно много хубаво цвете. Лично на мен игликата, да. Едно цвете, което страхотно много се използва, както и сега с теб си споделихме, докато изчаквахме рекламата. На Запад, наистина, всяка една домакиня бърза, февруари месец още, да си вземе вече тези прекрасни цветове на игликата и да подготви дома с нея за първите пролетни дни. Сега, защо е толкова популярно на Запад? Мога да обясня. Защото това цвете е натоварено с много символика. То е цветето на пролета, защото когато то се появи в гората, вече няма съмнение, пролета е настъпила. И затова игликата е толкова важна за домакинята. Тя и носи радост, тя и носи пъстрота. Ама как няма да те зарадва? Погледни колко различни цветове. Аз просто им се възхищавам, защото тя е толкова богата на цветове. Толкова много разновидности има, че е фантастична. И има големи възможности за комбиниране на цветовете и за правене на цветни лехички. Така. Но нека да продължим малко с символиката около цветето. Даже тя е много важна. Да, по-скоро легендите около това цвете. Давай. Така. На езика на цветята игликата означава първа любов. Означава щастие. Тя и за това е цветето, което цъфти от края на февруари до юни. Най-дълго, най-трайно, най-пъстро. И може би най-запомнящо се, ако си спомним думите в началото на предаването. Какво съм казала, знаеш ли, че вече не помня? Така, друго нещо, което е важно за игликата, тази иглика присъства в фолклора на всички европейски народи. Така. Ако започнем от скандинавските страни, игликата са онези вълшебни ключове на богинята Фрея, която отключва пролета да влезе с пъстротата, с красотата и с щастието и светлината. И в чест наистина в Скандинавия на много места през пролетта около фьордите ти ще намериш богатство от цветове на иглика. Това е така. След това в Ирландия това цвете е мястото, където почиват феите. И заради това, ако засадим... Я да дойдат феите към нас. Ако засадим кръг от иглики, това е мястото, където феите играят в кръг. Добре. В Германия има едно такова вярване, че на връх Великден момичето, което откъсне иглика, ще се ожени през тази година. Ето ти работа. И Мондио, никакво късане на иглика около Великден. На връх Великден. Добре. То за всички е валидно. И още нещо. В Беларус считат, че игликата гони вещиците и злите сили. Ето. И поради тази причина, дори нашата баба Марта, която я чакаме след 10 дни, е закичена с иглика. Друго нещо за фолклора, българския фолклор, игликината поляна. Игликината поляна е една поляна изпъстрена с иглики, на която самодивите танцуват, посрещайки пролета. Ето. И след като толкова много говорихме за пролета, нека да кажем нещо и за цветето. Да, по-скоро как да си го съхраним, как да си го посадим, кога да започнем да се замисляме, че е време да я посадим игликата, за да си я имаме. Сега, тази иглика, която в момента е във всичките магазини навсякъде и е толкова пасторцветна, тя е хибридна и, уви, все още трябва да изчакаме малко да я държим в стаята. Трябва да я поливаме... Остава в тези саксийки, в които е. Да. Съхраняваме си я вътре в вътрешния... Трябва да я поливаме редовно, особено когато цъфти. И когато и пожълтеят листенцата, както на това тук... Да се почистват. Могат да се почистят, но вече е знак, че това цвете е на прецъфтяване и можем по-късно да го насадим в градината. Сега, важното тук на това цвете е да погледнем, че то след като прецъфти и изкарало нови листенца, което означава, че като влезе в градината,
то ще цъфне наново. Идеално. Температурата, на която цъфти цветето, е от 10 до 15. Поради тази причина цветята в нашия дом няма дълго да издържат. Но изнесени навън вече ще... Тя за това ли живее само в пролетните месеци? Почти навсякъде по света мисля, че затова после вече в горещите юли, август тя няма. Тя изгаря. Тя е до средата, най-много на юни, и то, ако е насадена на сянка, на сенчесто място. Трябва да бъде сенчесто, трябва да бъде влажно мястото. Подходяща е за алпинеуми, за рукари, подходяща е да направи бордюра на леката, защото ще бъде много... Подходяща е под дърветата, това, което съм виждала на запад, както си говорихме. Всичко под дърветата е иглики. И една прекрасна пъстра поляна. Добре, почвата важна ли е? Има ли някаква особеност? Значи цветето не е претенциозно, но не бива да бъде глинеста почва, която да задържа влагата, защото тогава нашето цвете ще загине. Тоест ще... И не би трябвало. Да, ще му изгние коренчето. Другото, което трябва да знаем, как да го разсаждаме. Значи тези цветя, които така хубаво сме си ги подредили и сме украсили нашият кът в къщи, като прецъфтят, ги засаждаме в градината и на следващата пролет те ще цъфнат там. Те се саморазсаждат. След време самите ги иглики образуват едни туфички, които е добре на 3 до 5 години да разделим, да се поразкопават, да се почистват около тях, защото предполагам, че единственото, което може да ги притесни да не се родят на следващия сезон, да не излезат отново, е едно лошо съхранение, т.е. да се покрият от листа, от шум и така нататък. Сега важното е при есента да запазим розетката от листа цяла, защото тя съхранява коренчето и то няма да измръзне. За специално тези, които са хибридните иглики, значи трябва да правим разлика между горската иглика, между градинската иглика, която има навсякъде, и тези, които са хибридните. Те са малко по-чувствителни. През зимата трябва леко да бъдат затрупани. Както винаги, ясна, точна, изчерпателна, с 2 думи, въведени малко да посънуваме в романтика, после ни пренесе в цветовете и даже как да си ги съхраним. Сега остани с мен, защото знаеш, че продължаваме една важна част от хороскопа. Мондьо, слушам те. Заповядай, думата твоя.